Град Белица е разположен живописно по южните склонове на Рила планина, в източната част на красивата разложка котловина, заобиколен от три емблематични български планини – младонагънатата Пирин планина с високите си живописни зъбери, най-старата планина на Балканите – Родопа с зелените си поляни и вековни гори, и водната планина Рила с кристалните си ледени езера и бистри планински потоци. Не случайно наричат разлога уникалната котловина, не само заради разнородния характер на заобикалящите я планини, но и заради чудната природа, огромното богатство от минерални извори, плодородните речни долини и гостоприемното самобитно местно население, съхранило най-богатите обичаи, традиции и фолклор, уникална местна кухня и диалект, които се различават дори в две съседни населени места. Като добавим и запазените езически обичаи и религиозните празници на двете основни религии, едно кратко пътешествие в района може да се превърне в незабравимо изживяване. Благоприятните природни и климатични фактори са главното условие живота тук да се заражда и развива още в дълбока древност. Открити са останките от неолитно селище в местността Равен, древно селище и гробна могила от късната желязна епоха в местността Митеж и множество археологически находки, култови светилища и могили от няколко епохи. Белишка чука, в надгробната могила от 5 век преди Христа, е открит напълно запазен дървен саркофаг, положен в сложно съоръжение от каменни плочи, покрит с могила от камъни и землен насип. Намерените в саркофага артефакти разкриват уникално по рода си тракийско орфическо погребение. Множество са легендите за произхода на името Белица. Всички изследователи и предания го свързват с прилагателното бял, бяла скала, бели речни камъни, бяла водна пяна, дори бяла речна риба. Най-старото предание разказва за победения тракийски владетел, повел войската си от войствени беси, търсещи спасение в високата част на планината, в местността Семково, който, обръщайки се назад, видял блестящите пенливи води на реката, виещи се живописно в горското усое и извикал от възторг името Белица, гледайки в захлас бистрия прозрачен планински поток, покрит с бели като маниста речни камъни. За старинния характер на името говорят и имената на първите селища по долината на Белишката река, които се споменават в турски документи от 1576 година – Беличе, Баля и Беличе Изир. Имайки предвид, че идвайки на полуострова, османците не променят съществуващите стари български и тракийски наименования на местности и населени места, а само ги превеждат, можем да заключим, че името, съдържащо прилагателното бял, Беличе, съществува много преди известните от Възраждането легенди и е повече указателно, като може да информира и за множеството тепавици по долината на реката, където жителите от цялата котловина са идвали да изпират и избелват везани дрехи, бельо и шарени черги. Това оживление по долината на Белишка река води до развитие на занаятите и търговията с различни стоки за бита, животни и животински продукти, земеделско производство и речна риба. Според някои изследователи, тъкмо тя се е наричала Белица.
Постепенно, след падането под османска власт, българското население се преселва в по-високите части на планината, далеч от турския гарнизон, разположен в разложката котловина. Така възникват и планинските махали в местностите Сухо село, Марена и Дедово. Постепенно се ражда и новото прозвище на града – Борческа Белица, което олицетворява гордия и свободен дух на местното население и борбата му за културна и национална независимост в продължение на дълги години робство, национално освободително движение и 4 войни. През вековете активна просветителска и религиозна дейност извършват църквата Свети Георги и параклисът Свети Димитър, а цялото землище на Белица като венец е заобиколено от православни параклиси, възникнали естествено като християнски оброчища върху древните тракийски светилища. След освобождението, в основен стожер на културата и духа на Белица се превръща основаното през 1885 г. Народно читалище Георги Тодоров. Още с основаването си читалището развива мащабна просветителска и културна дейност в новооткритите библиотека за деца и за възрастни, школи и кръжоци. Тук се организират сказки и вечеринки, лекционни беседи, възстановяват се местни обреди и обичаи, започват активна дейност, певчески и танцови фолклорни групи, обществени формирования и други. Днес читалище Георги Тодоров работи в собствена сграда, която се намира в центъра на Белица и към него функционират 2 библиотеки с отдели за възрастни и за деца, 5 певчески самодейни фолклорни и вокални групи, 3 кръжока, 3 музикални школи, фолклорен танцов състав и театрална група за местни обреди и обичаи. Музейната сбирка е разположена в собствена модерна сграда и единствена по поречието на река Горна Места с отдели археология, възраждане, етнография, картинна галерия, Нова Белица и изложба базар от местни занаяти. Най-голямото богатство на Белица са хората. С прекрасната песен на планината, с богатата национална носия и живите народни хора, те посрещат и изпращат госта, обсипват трапезата му с вкусни национални ястия, приготвени от даровете, с които природата щедро ги е дарила. Разбирателството и мирното съжителство на двете религиозни общности превръщат дори църквата и джамията в любопитно място за посещение на туристите, а религиозните празници в интересна туристическа атракция. И така, малкото планинско селище, познато с дърводобива и тютюнопроизводството, се превръща в модерен туристически център с развита инфраструктура, туристически атракции, места за отдих и хранене, планински преходи и здравословен ски спорт. Старите порутени къщи на някогашните богаташи, белишки търговци и занаятчии, разположени по улиците, водещи към планината, се събуждат за нов живот, превръщайки се в къщи за гости, съхранили вековни традиции, кухня и обичаи. В тях отново се понася ароматът на печено агнешко и домашен хляб, традиционните капами и чумлеци, дъха в горски мед и мекици. Някогашните миндери отново са заслани с топли вълнени одеяла, вехтия стан, хайдушките пищови, извити ятагани и ловни трофеи допълват възкръсналата атмосфера на възрожденската българска къща. По долините на реките се появяват стилни крайпътни заведения с прясна планинска пастърва и маркови български вина и ракии, сгряващи душата в мразовитите зимни дни, а в горещите летни уикенди в
прохладата край водните басейни се раждат новите риболовци, които дълго ще помнят чудесните мигове на рибарника и трапезата, украсена със собствения улов. За тези, които търсят повече динамика и спорт в почивните дни, за превърналия се в традиция в модерните фирми тимбилдинг, препоръчваме добре организираните площадки за пейнтбол и бойни занимания и военизирани игри. На 17 км от Белица, в високите части на планината, 1600 метра надморска височина, в красивата местност Семково е разположен едноименният курортен комплекс с хотели, заведения и ски писти, пъстри просторни планински поляни, бистри планински потоци и вековни борови гори. Комплексът предлага тиха и спокойна атмосфера за любителите на зимните спортове и чудесни условия за горски излети и почивка в планината. Над курорта на 1750 метра надморска височина край малко планинско езеро е разположена хижа Семково. Хижата е масивна, отлично оборудвана, разполага с 55 легла, електрифицирана и водоснабдена. За любителите на екстремните спортове, високите скорости и адреналина, в полите на планината много скоро откри врати най-новият увеселителен атракцион, привличащ любители от цялата страна и туристи от съседните курорти Банско и Пирин Голф Разлог. Планински увеселителен парк Рила Фънк парк, предлагащ екстремно, забавно и безопасно спускане с колички. Денивелация от 145 метра, скорост до 40 км в час, кристално чист въздух с аромат на борова гора и удоволствието е гарантирано. Катерушки и парзалки за най-малките, барбекю и беседки за големите и дозина мечки в съседство. Паркът непрекъснато се разширява и модернизира с идеята да конкурира най-модерните и съвременни атракциони в Европа и да се превърне в едно незабравимо приключение за гостите. В непосредствена близост с местността Адрианов чарк е разположен единствения по рода си на Балканите парк за танцуващи мечки. Паркът е открит на 17 ноември 2000 година. Основна заслуга за изграждането му имат фондациите Четири лапи, Бриджит Бардо и община Белица. Още с откриването си се превръща в уникална част от туризма на България и емблема на град Белица. През 2000 година са освободени първите танцуващи мечки. До момента Четири лапи успя да спаси всички 25 регистрирани танцуващи мечки в България и още 3 от Сърбия. Паркът за танцуващи мечки е разположен сред естествени горски масиви от смърч, широколистни включвания, хръстовиден подлез и горски поляни, пресъздаващи напълно условията на живот на кафявата мечка. Голямата разлика в надморските равнища по долината на Белишка река и високите части на Рила, както и запазените природни дадености в Национален парк Рила, определят богатото биоразнообразие в района, множество и разнообразни местообитания на застрашените животински и растителни съобщества, характерни за различни климатични зони. В участъка се намират най-стабилните находища на дива коза, елен, дива свиня, вълк и мечка. В небето на Рила летят много видове дневни и нощни грабливи птици. Високопланинските потоци и езера са обитавани от множество земноводни, като тритон, планинска, водна жаба, дъждовник, а в клоните на крайречните хръсталаци се среща жабата дървесница. На много места край планинските потоци
Прекрасни цветове греят златисти кандилки, а край горските пътеки като звезда блести Петровият кръст. Във влажният подлез се крият множество диворастящи гъби, които заедно с горските ягоди, малини и боровинки са поминък на не по-малка част от местното население. Посетителите и гостите на Белица могат да се докоснат до това природно богатство по специално изградените за тази цел 7 маркирани пешеходни екопътеки в Рила планина. След дългата интересна разходка сред природата се връщаме на обновеният площад на Белица. Модерно оформената пешеходна зона, облечена в пъстра растителност съгласие от младежта, започваща традиционната си вечерна разходка. Време е да изпием по кафе на фонтана, пръскаш пенливи струи под звуците на музиката. На пейките за отдих, край притихналите паметници на героите започват вечните спорове за история и политика. Неусетно слънцето се спуска към залез. Притихват горските поляни. Вечерта се спуска над планината. Само над каменния площад блесват светлините на фонтана. Сгради и паметници, алеи и улици се окъпват в светлина. Време е да си тръгнем от Белица. Ще отнесем със себе си частица от този град, частица от красивата природа, от гостоприемните домакини, от борческия дух на беличани, дали определението и борческа. Довиждане, Белица! Ще дойдем пак!